Представям ви нещо относно българското средновековие, периода 12-14 век. Относимо е към алтернативното лечение, религията. Цитирам откъс от книга. Тъй като нищите люде нямали средства да плащат на скъпи лечители, те търсили помощ от мощите на прочути светци, за които мълвата разпространявала истински легенди, най-често изтъквали лечебната им сила. Според уверенията на църквата тези мощи действително вършили чудеса, стига човек да пристъпва с вяра към тях. Тогава слепи проглеждаха, съкати прохождаха, недъгави получаваха изцеление, това се твърди най-често в житийната литература. В изворите конкретно са отбелязани две чудеса, но истината около тях подлежи на проверка. Първото станало във връзка с пренасенето на мощите на света Филотея в Търново по времето на цар Калоян. Патриарх Евтимий разказва, че процесията с ръклата на светицата се съпровождала от 300 избрани български войни под командуването на някой си Теодор, мъж благоверен, честен и благочестив, че и верен като никой друг, храбър в бран и в разцвета на младостта си. От години този Теодор страдал от белмо, т.е. перде, на лявото си око. Но щом целунал благовейно мощите и доближил лявата ръка на светицата до болното си око, белмото, що измъчваше окото, безследно изчезна, завършва разказа си Евтимий. Случката се разнесла веднага и била провъзгласена за чудо, което умножило славата на светицата. Може само да се гадае доколко историята, разказвана от Евтимий, е истинска, при положение, че всичко е покрито с приказен мрак. Сигурно може да се смята едно, просветлението на Теодор едва ли имало нещо общо с мощите на света Филотея. Далеч по-правилно ще бъде, ако отдадем станалото на силата на внушението, което наистина е в състояние да извърши чудеса. Друг подобен случай е описан в житието на Свети Сава, който бил погребан в Търновската църква, Свети 40 мъченици. На следващата нощ някакъв куцмонах на име Неофит, след дълго пиянствуване, се озовал пред гроба на светеца и заспал. На сутринта, когато се събудил, недъгът му бил изчезнал, чудото трябва да се отдаде в еднаква степен както на алкохола, така и на целебната сила на светите мощи. Мълвата за станалото се разнесла светкавично из Търново и мнозина столични жители се устремили към храма, с надеждата да се здобият с благодат. Църквата се възползвала от случая, като обявила мощите за чудотворни. Прочетеният отказ е част от книгата «Всекидневието на българите през 12-14 век» на професор Йордан Андреев. Четивото е налично в сайта makedonia.cruraina.com. Макар и силно скептичен по отношение на силата на мощите, професорът историк вярва в голямата сила на самовнушението. Самовнушение или не, важното е да има ефект от досега до мощите на светците. Свидетелства за целебни изцеления при досега с тях се носят от векове. Възможно е тези тленни останки да носят определен целебен енергиен заряд. Може да става дума за силно самовнушение или пък за комбинация от самовнушение и външно въздействие, енергийно излъчване от костите, помощ от някаква духовна същност. Според мен, ако човек желае да си помага чрез самовнушение в процеса на излекуването си, е добре с цел усилване на вярата в тяхната, т.е. в своята сила, не само да ги повтаря многократно и всекидневно, но и да концентрира ума си върху истории за лечения, свързани с вяра, самовнушения, да се стреми да чете и чува такива оптимистични разкази, за да може да усилва така убедеността си, че самовнушенията, които прави, ще дадат желания резултат, че ако се моли, молитвите ще му помогнат действително.